Нова идея за справяне с фалшивите болнични. Знаете, идеята на управляващата коалиция да не бъде заплащан първия ден от боледуването беше изтеглена лично от премиера Борисов. В знак на недоволство работодателите напуснаха социалния диалог. Сега министърът на труда и социалната политика Бисер Петков обясни, че за да се намали тежестта върху бизнеса, те могат да имат ангажимент да плащат само около 15 дни отпуск по болест за цялата година. Едно, ясно търсят се начини да се реформира системата, по която сега се изплащат болничните и която беше приета преди няколко години като антикризисна мярка. Какъв е правилният модел, който няма да ощетява работници, бизнес и държава и ще се преборят ли злоупотребите? По темата сме поканили Димитър Бранков, заместник-председател на Българската стопанска камара, и Любка Георгиева, председател на стачния комитет на КТ Подкрепа. Добро утро. Добро утро. Дайте да започнем от най-актуалното. Тези 15 дни. Може ли да има такъв лимит? Нормално ли е, европейско ли е? Така ли се прави в другите държави? Нали? Първо започваме винаги от сравнението и ще реши ли това генералния проблем с фалшивите болнични? Госпожо Георгиева? Ами аз погледнах да го премълча, тъй като това е идея на бизнеса. Това не е идея на синдикатите. Ние естествено, че не одобряваме такова въвеждането на такова правило, защото то е дълбоко неясно. Кои 15 дни? Какви 15 дни? И достатъчно ли? 5 пъти в годината ли имаме право да боледуваме, да взема по 3 дни или наведнъж 15 дни? Трябва да боледуваме. Така че то ето така хвърлено едно предложение, което без обосновка. Една корекция само. Значи, понеже обявихте, че напускаме социалния диалог, от вчера излязахме с едно писмо от четирите работодателски организации, членуващи в така речената асоциация на българските работодатели. Това са БТПП, БСК, КРИП и АИКБ. С което... Има надежда да се върнете след това писмо? Не. Съвършено за друго става дума. Че ние ще влезем в Националния съвет за тристранно сътрудничество по този въпрос, само ако правителствената страна изработи и представи пакет от мерки за решаване на проблема. Иначе просто да влезем и да обсъждаме проблема, ние сме го обсъждали от 10 години вече. Ами ето ви една мярка, за която говори Бисер Петков, само 15 дни. Значи това е само една от възможните мерки. Тя трябва да бъде съпътствана с много дълбок анализ. Подчертавам, ние нямаме задълбочен широкообхватен анализ, който да даде възможност пълна възможност за оценка на явлението, на мащабите на измамите, които се случват. И поради тази причина в това писмо, което цитирах, с което вчера излязахме, сме предложили някъде около 10 мерки. Акцентите от тях, моля ви, накратко. Може би само най-важното. Първо, права, включително за натрупване на осигурителен стаж, включително за изплащане, получаване на обезщетение за подкаречените болнични, за безработици и така нататък, само срещу внесени вноски. Това първото. Второ. Похарчени бяха милиони за така речени електронен здравен профил, електронно здравен досие, което все още не е факт. Тоест, очевидно, там трябва да се инвестира и да се ускорят реформите. Въвеждане на така речената класификация, международната класификация на болестите версия 11. Там са 15 000 позиции за заболявания при сегашната 10-та, въведена в нашата страна, от порядъка на 3-4 000. Интеграция на всички регистри. Здравния профил на лицето с регистъра на осигурените лица, на сключените трудови договори ще даде възможност да се направи оценка на риска и да се ограничат измамите с така речените болнични. Да чуем страната на синдикатите. Как гледате вие на тези неща? Те ли са генезиса? Те ли са в основата и ако се променят, те ще се решили темата? Ами малко се затруднявам в момента как да направя коментара, защото ние говорим тук с те, всъщност говорят с една терминология, която не е твърде ясна за обикновения българин. Да се въвеждат такива стандарти, класификатори и така нататък. Защото ние бихме допълнили предложението, ако ще правим оценка на рискове, най-общо казано, тогава ние пък настояваме да се направи оценка и на условията, при които работят работниците и служителите, и да бъде ясно дали тези условия на труд не допринася за тяхното... За здравословното състояние. Да кажем, ако говорим за миньори, естествено, че техният труд сигурно ще е много по-сложен и не много само за миньори. Предразполагащ. Така сме свикнали, че миньорите е най-тежък труд, ама те са изчезващи хората, професия. Хората, които работят в тези... За мое искрено съжаление. Така че има и много други професии, където би трябвало това да бъде направено и да бъде отчетено. Тоест, аз не отричам напълно това, което те предлагат работодателите, но бихме искали да бъде допълнено. По отношение на условията на труд, които имат принос за здравословното ни състояние.
и съответно болничните дни? Че чукаме в отворена врата, тъй като в Закона за безопасните и здравословни условия на труд ние имаме предвидена оценка на риска за всяко работно място. Да, нямаме другото. Категоризацията на труда при пенсиониране не е обвързана с оценка на риска, както изисква Кодекса за социално осигуряване, а съответната редба казва друго. Според вида на работата, според икономическият и отрасъл, икономическия сектор, ви се дава втора или първа категория. Вижте каква е горе-долу ситуацията, поне през моите очи. Ние искаме тези, които сме коректни, тези, които не боледуваме, ние искаме да плащаме за онези, които намират вратички и се така стават тарикати на думи на премиера, пък и не само на него. Тези, които прекрачват границите и заради които цялата тази тема се повдига за пореден път. Обаче, първите дни ли само са проблема? Там ли е разковничето? Онова сливане на, примерно, национални празници, пак беше повдигната, нали, на тази тема. Там ли е разковничето и не трябва ли само там да пипнем, за да се разрешат нещата? Как бихте пипнали само там? Не знам, вие кажете. Ами, то няма вариант, в който да се направи такава система за контрол, и която да отчита един или два дни или три дни сте ползвали, дали тези дни, които вие сте ползвали, действително сте били болен. Ами, толкова ли е трудно да се види, че във фирмите най-много отсъствие има покрай национални празници или като стане лято и хората искат да се изследят? Не е трудно, както не е трудно и да се направи такава справка, че има твърде много кухи фирми, които пускат работниците си и пращат ги да си вземат болнични листове, и се оказва, че само на територията на София има някъде около 460 подобни фирми. Тоест тогава, когато те нямат работа и вместо да плащат престой, както е задължително по Кодекса на труда, те изпращат работниците си, дали при определени лекари или които те намерят, да си вземат болнични, и по този начин източват системата на НОИ. За мен това е по-големия проблем, отколкото така наречените други фалшиви по един или по два дни. Такъв проблем има, и точно по тази причина първото ни предложение е права само срещу внесени вноски. Защото този тип измами, те често се практикуват и от двете страни в сговор. Включително хората в някои случаи ходят на работа, но получават вместо за работна заплата болнични. Ако върнем старото положение с контрола и обвържем правата срещу вноските, срещу внесени вноски, този тип измами ще бъде прекратен. Да върнем старото положение с контрола, т.е. контрол сега няма, така ли? Контрола е доста по-имагинерен, защото тогава, преди 6-7-8 години, се упражняваше от Национално осигурителен институт. Сега е концентриран основно в НАП. Частично ГИТ има такива правомощия, но знаете, че те са специално НАП е съръточен върху големи данъкоплатци, големите изданъчни измами, и очевидно ресурса не е достатъчен. Но на предишния ви въпрос, ако се направи един изчерпателен анализ, се види, че издатели на болничните листа в по-голямата си част са болничните заведения. Тоест, целият този проблем е свързан и с състоянието на здравеопазването, принудителната хоспитализация, ако щете. Тоест, много-много фактори има, които трябва съответно да видим предложенията на правителството, те да бъдат вкарани в Националния съвет за сътрудничество, и тогава има смисъл от обсъждане. А обсъждане просто на проблем без предложения за решение, ефективни предложения. Точно по тази причина сме заявили, че нищо участваме в такова заседание в НСТС, само при внесени и изготвени предварително анализ и предложение за решаване. Добре, но до кога ще продължава това положение, докато се прави този анализ, ако искането ви бъде удовлетворено, докато се изготви конкретно ново предложение, което да бъде синхронизирано между тристранния съвет, управляващи работници и работодатели? През цялото това, до тогава, какво ще се случи? Вие ще протестирате. На вас, ако не ви бъде изпълнено искането веднага да се изготви това предложение, няма да влизате в съвета. Не. Ще протестирате или какво ще правите? Аз поне не схващам това, което вчера пуснахме до медиите и откритото писмо до министър-председателя. Не го схващам по този начин. Ние сме реалисти и не си представяме, че за една седмица или до Коледа това може да се случи. Тоест ще склони да останем на сегашния модел? Ние не сме склони на, то да няма останем, друг вариант. Значи не сме склони да останем на сегашния момент и първите три да ги поема работодателя. По начина, по който функционира здравноосигурителната ни система и осигурителната ни система. Обаче, на къде ще го адресирате и дали държавата трябва да поеме този товар или пък хората? Госпожо Георгиева, вие за какво ще настояте? Ами, ние за какво настояваме? Ако трябва да кажа с две думи, защо излизаме на протест? Да, въпреки че беше оттеглено предложението. Предложението оттеглено от кого? От премиера. Всички знаят. И да имаме някакви гаранции,
Имаме ли гаранции, какви биха били тези гаранции, че това предложение, че това предложение няма в последния момент някой, ей така, не разбрал депутат да го внесе в съответната комисия. Какви биха били тези гаранции за вас, синдикатите? Ами гаранциите ще бъдат тогава, когато бъде гласуван закона и ние видим, че вътре няма подобно нещо. Защото дори приказките, че неплащането на първия ден болничен лист ще ли довеличат приходите в НОИ и те да бъдат платени за не знам си какво, пенсии и така нататък, то просто не е вярно, защото тази мярка цели да източи пари от НОИ, НОИ да ми плаща единия ден, т.е. да бъде в полза на работодателите. Те няма да плащат този ден. Вижте, работодателите и работодателите вече са платили осигурителна вноска за какво този риск. Какво сте платили, какво не сте платили, знаете вие прекрасно. Едни плащат, едни не плащат. Е, сега. Но общо взето тази мярка цели... Както едни взимат фалшиви болнични, други не. Така. Поради тази причина, а в края на краищата се натрупа и много обида и гняв в обикновените хора, защото те не приемат факта, че някой ги обявява публично, че те са крадци. Крадци, лъжци и фалшификатори. В края на краищата, ако вие отидете работник или служител да си вземе болничния лист, не вие го пишете този болничен лист. И затова аз подкрепям инициативата на работодателите за този контрол, който трябва да бъде намерен механизъм и да се прави контрола. И не най-малко виновните да бъдат... Това изисква време. До тогава вие ще излезете на протестите. Няма ще да влизат в социалния диалог. Защото не желаем по този начин някой да ни внушава, че ние сме крадци, че сме измамници. Защото господин Велев непрекъснато твърди, едва ли не цялата нация са лъжци, измамници, т.е. работниците и служителите. Ето заради една от причините е това. Ние искаме да си кажем, че не желаем повече. По този начин. Не желаем по този начин да ни третират. Мащабът на измамите е огромен. И няма защо да си скриваме така погледа от това явление. Тоест, отново, анализ и предложение за неговото решаване. Няма точно как така, да. Тези измами да се случат без по инициатива и без съгласие на осигуреното лице, разбира се, и съответния лекар. Той не пише документа обаче, вие го знаете. Ама, докато и едната и другата страна е неотстъпчива, ми се струва, че губим в крайна сметка всички ние. Защото да, има аргументи и в нещата, които вие казвате, и в нещата, които пък вие защитавате, но трябва да намерите пресечната точка в името на... Ние не сме неотстъпчиви. Не сме. И господин Бранков, и аз казваме, че такъв дебат трябваше да бъде започнат отдавна. Че трябваше да се измисли механизъм, трябваше да има мерки. Ама вие ще сте на улицата, да протестирайки, докато от бизнеса ви казваме, ние може да изкараме хора да протестират. Бизнеса го написаха вчера. Да, горе-долу така стоят нещата. И не, ние всичко не приемаме. Ще се верем пак протестиращи и контрапротестиращи. И заедно с работещите и служителите, припомня само цените на електроенергията. И ми подкрепихме ви тогава. Очевидно имахме общи интереси. Да. И една много нетрадиционна мярка, работодател на улицата да протестира. Нали? Ние имаме други начини да протестираме. За съжаление, те са свързани с статута на работещите хора. Тогава, когато съответния работодател изправим пред масови измами, има такива предприятия, които в сезона на отпуските остават без хора. Поръчките не се изпълняват. А защо остават без хора, господин Бранков? Извинявайте, че не прекъсвам. Защото или се прибира рекордта, или сме в Гърция и във Фейсбук. Не, напротив, защото е масова практиката, особено откакто се въведе така нареченото сумиране и изчисляване на работното време, масова е практиката хората да не могат да излязат в отпуска. Вижте, не, да им се отказва. Не, не го отварям, само го споменавам. Само го споменавам като един от проблемите. Фундаменталният проблем с забраната на извънредния труд, която в българското законодателство е реципира въведена от съветско трудово законодателство от 22-а година, да. Копи-пейст текст заедно с запетайки. Да. Да, не се учи. От 22-а година до сега, това са почти 100 години. Сегашния кодекс на труда, възпроизвеждаш кодекс от 51-а, възпроизвежда текстове от 22-а. Извиняйте, ма работим по доста по-различни начини и реалности не, от 22-а година. Не, аз заставам за думите си. Вярвам. Забраната за извънреден труд е отменена в Руската федерация, която е имала този кодекс на труда, но не е отменена в Република България все още. За да седнете всички страни на една маса, кой е коза? Кой трябва да направи тези предложения, за които вие настоявате, за да се върнете, да се съберете всички, да обсъдите как е редно, за да бъде добре и за работниците, и за работодателите, и за всички много бърз отговор, много важен въпрос задавате. Начинът се случи това е взаимодействие, координация между компетентните органи. Министерство на здравеопазването, НОИ, Министерство на труда и социалната политика, няколко агенции като НАП, като ГИД също имат отношение. Съгласни сте. Мерките, които сме предложили, са комплексни. Те не могат да бъдат решени само от едно или две министерства. Съгласна ли сте, госпожо Георгиева? Така е, така.
И тогава всички ще се съберете и ще седнете на нощта. Ами не знам дали ще се съберем и не знам това кога ще стане събиране, защото те не желаят, те не са започнали от никъде. В края на краищата нито синдикатите, не говоря за работодателските организации, ние не можем да седнем да правим подобен анализ, защото всички данни те са в държавните институции. Разбрахме. Благодарим. Благодарим ви. Има какво да се пипа, има какво да се промени и това е ясно. Назрял е моментът, просто нека да не става през общественото недоволство и през отнемане на наши права.